Влезте в канала на Farhate City и се абонирайте с камбанката, за да не пропуснете новите видеоклипове, както и предстоящия албум на Far. Видеото днес снима Broken Siemens и това ще бъде едно много интересно видео. Не трябва да пропускате и вие го знаете, затова продължавате да гледате. Братишка, ежедневный пахуизъм пазит мой организъм. Как е, брат? Не, по принцип, за какво ти е? Нещо. Сменяме локация. Къде учим? Зоната. Зона Б15 или Б5 или нещо такова. Като Fast and Furious. Fărlam sa un win, mi sa vărtim Să conare gen pe creme sushi Băgaja na pervaza tandeza Uta pe telefon abramcim besim Fărlam sa un win, mi sa vărtim Fărlam sa că mă haua că tu-s moită И най-ко са ми тебе твоята Тигаме ги горе, защото са само Това не може да го качваме на бити. Няма пари, кара Каен, бата, няма пари. Бягай. Това е Александър, а.к.а. Витез с колата му. Беше по-спра звукови ефекти за... Шка, той е някакъв тотален бъркания. Какво казва, че е добър, просто беше гаден лута. Да, съгласен. Но хомо, бати, но хомо. Трябва Yes, много да го запишем на чекръвче. Бати, нето това не... Запълни! Запуча. Да. Това не звучиш добре. Яба, брутални работи, човек. Малките, примерно, каквото и да правят, първата им мисъл е колко ще изкарат от него. Аз като правих първата, втората, третата, петата песен, не съм въобще мислил, че това ще ми е професия. Това беше някакъв сайт хъсъл. После чух от тук, от там, че се изкарват пари. Видях някакви хора, които не са нали нещо повече или по-различно от мене, че го правят и викам, окей, значи опитам и аз да бутна до такова ниво, да имам хонорар, да имам участие. Никога не е била нали основната идея това и винаги е било да се изкефиш от творението си. Изгубил се е това, тази дума реално благороден, благородството, реално да раждаш блага. Де, снимаше ми и светни с нещо. Уникалец. Една шивачка. Как се загрява за снимки на клип на... Има ли 0 градуса? Абе, студено си.
Бах ти маш. Ако искаш, мога го вкараме в дупката. Просто се показва една глава. Не дигай ръката. Няма дигай да. Прямо цена си говориш и си държиш е така. И си говориш нещо, казваш не, няма смисъл. Надявам се никога няма да ми трябва да го Напротив, трябва да си подготвен. Че си изпусната. Бебетата на... Много обичам Женя, брат. Не знам какво по-плавно. На жабите бебетата.